Здравейте, аз съм Румен Минков. Аз съм Емил Тафров. Нек съм от 2018 година. Сега ръководя екип в логистиката. В транспортния бранш съм вече над 15 години. Част от екипа на Truck Ferry съм от 2 години и половина и отговарям за основните линии между Испания и Италия. Аз съм човека, който качва камионите на ферибот и ако ме няма мен, камионите ще седят и ще гледат кея като туристи. И ако ме няма мен, Емо ще качва само чайки. Разкажи за най-успешната седмица. В Next вярваме в постоянното развитие. Затова най-успешната седмица винаги е следващата. Имал съм седмици, в които съм успял да кача над 400 камиона по корабите. Какво те мотивира най-много в работата? Динамиката и нуждата от бързи решения. Те ме карат да дам най-доброто от себе си. Най-много в работата ми мотивира моят екип. Кой е моментът, в който най-силно сте почувствали, че работата ви има значение? Коледа 2020 организирахме безвъзмездно 5 камиона с хуманитарна помощ за пострадалите от земетресението в Хърватия. Това остана незабравимо. Моментите, в които въпреки трудностите успяваме да удовлетворим всички нужди на нашите клиенти. Кой предизвикваш в следващия епизод? Моника Иванова. Предизвиквам Моника Иванова.